откъдето и да го погледнете. На юг от височините на Зелин или от север от чуклите на Орвич, Жрана планина или от Медвед. В полите на Стара планина, край малка стара река, живее древен и млад, красив български град. Не къс земя си ти и небе стърчащо, не е спомен някакъв, на паметта ми ранна, а огнено сърце в очи изкрящо. Земя отколешна, с много кръв обляна. Ти, топъл бял самун и църкащо огнище, за пътник посред сняг, студена тежка зима, някога превърната в пепелище. Земя, по кой в теб намериха мнозина. Ти светло удая и розова градина и въздух напълнен със смисъл възвишена. О, колко е прекрасно, че те има земя в епични битки, някога родена. Не къс земя си ти и не небе стърчащо. Около са сили млади, стария град се цял преправи. Нови се издигат сгради, улици се раждат прави, шири се, расте, ей там. Побаира се катери, старият часовник само времето спокойно мери. Говори ни кулата помни, светли мигове, страшни голгоди, войни изражения, победи, погромни и чудни легенди за смели войводи. Това е моето място, където аз се родих, където спокойно и свясно гнездото семейно аз свих. В тебе достойно израснах и първи път се влюбих, с твоя делник се сраснах, за теб с любов работих. Ти носиш чудното име на българин, храбър герой, дал си живота тъй свиден за България паднал бой. С твоите хубави улици, с твоят пъстър площад, с часовника кула, красавица обичам те, мой Ботевград. Посещам духа на предците ми, на моите и на вашите близки, неизвестните, мъдрите личности, герой, имена исторически. И нека пребъде навеки твоето Ботево име, по светли нестръмни пътеки животът ни до тука да премине.